Ти на колко си години, Роси? 7. 7. Искаш ли да станеш ученичка? Да. Искаш ли да дойдеш в едно много красиво училище? Да. Смятам, че училището ни е прекрасно и много различно. Ще учим цифрите и числата. 7, 8, 9. Важното е да свикнем един с друг, да се приемем и да се обичаме и да си помагаме. Искам да намерим пътя да разберат, че наистина е много важно това да се учи. Ученето не е тегоба. Ученето е крайно време да разберат, че е нещо приятно и може да ни донесе само и само дивиденти. Сега ще го сложим на печката пак, да може маята да втаса. Като обявиха пандемията, идва проверка от РЗИ, вижда учителите, вижда, че и децата са в момента в училището. Те се опитаха там да ми обяснят какви огромни грешки имаме и едва ли не да ме заплащат как училището ще бъде затворено. Благодаря, че намерихте всички нас, за да се съберем заедно да бъдем най-добри приятели. Селената вече се е насочила към нас. Следи нещата. Аз казвам с релакс и малко. Абе, ти си гледай по твоята система.